Сега се отправяме към Северното Черноморие, където се наблюдава значителен ръст в сделките с ваканционни имоти. Оказва се, че все по-малко руснаци и все повече българи придобиват къщи, апартаменти по морето. Нашите сънародници вече представляват 90% от всички купувачи на недвижими имоти в региона. Какво обяснява този висок интерес и как се движат, разбира се, цените? Ще разберем сега от Емил Дамянов и неговия събеседник. Емо, здравей! Здравейте! С старта на летният сезон темата за ваканционните имоти отново е на дневен ред и наистина прави впечатление, че все повече българи избират ваканционните жилища. На какво се дължи това? Какви са плюсовете? Какви са минусите? И разбира се, как вървят цените? Темата ще коментираме сега с Ивайло Градев от Националното сдружение недвижими имоти. Здравейте! Здравейте на зрителите на Нова! Господин Градев, как си обяснявате този скок в търсенето на ваканционните имоти? Обяснението е много просто. Последните няколко години цените на градските имоти се дигнаха значително, както всички знаят. Ваканционните имоти за сметка на това изостанаха малко в това покачване и в момента все повече хора започват да го осъзнават този факт и се насочват именно към търсене на такива имоти. Прави впечатление обаче, че освен на чужденците, много българи купуват ваканционни жилища. Българите купуват основно поради причината, че профила на купувача се смени последните няколко години. Започва да търсят нови млади семейства. Голяма част от тях, нали, вече с новата реалност работят от вкъщи и много хора биха предпочели да си работят от къщи, да гледат морето и децата им да играят на пясъка, отколкото да гледат панелката на съседа. Кои са предимствата на тези жилища обаче? Основното предимство, разбира се, е локацията. Няма спор за това. Другото предимство, естествено, е цената, тъй като цената при ваканционните имоти е сравнително по-ниска от цената на същия тип в градска среда. Какво имате предвид? Как се движат горе-долу? Любимия въпрос, цената на квадрат? Сега тук е малко по-лесно да се отговори, понеже предлагането по Северното Черноморие не е толкова голямо като на юг. Най-общо казано, курортите, които са близо до Варна, Златни пясъци, Свети Константин и Елена, Кабакум, цените върват от порядъка на 1000-1200 евро на квадрат. Зависи пак къде се намира имота. Разбира се, луксозните комплекси на първа линия, цените могат да достигнат и до 1500 и нагоре. Вече оттам на север, Балчик е много добра дестинация напоследък. Има сериозно търсене, цените са доста ниски. Там за около 1000 евро на квадрат може да се намери обзаведен готов апартамент. И оттам вече на север продължаваме към Каварна, голф игрищата. Там цените пак са от порядка на 1200-1300 евро. А към кои жилища от такъв тип има най-голям интерес? Едностайни, двустайни? Стандартно търсят се малки имоти, ателиета, двустайни апартаменти. Тристайните са по-скоро частен случай, но основно се търсят малки ваканционни имоти с по-малки експлоатационни разходи. Ако трябва да сравним цените с минали години, с колко са се повишили те? Конкретно за ваканционните имоти. При ваканционните имоти може би от порядъка на 20-25% се покачиха цените за последните година, година и половина. А кои са факторите, които тласкат цените нагоре? Същите, които тласкат цените на другите имоти. Ниски кредити, повишено търсене и пак се връщам на това. Сериозната разлика, която се образува при градските и ваканционните имоти. И на финала, вашият личен съвет, защо хората трябва да си купят ваканционен имот? Разбира се, първо се направете внимателно сметката, може ли да си позволите ваканционен имот. Не разчитайте изцяло на банков кредит. Хубаво е да има поне 20-25% самоучастие. И разбира се, съветите са: внимавайте какво, къде купувате, оглеждайте се, ослушвайте се внимателно за експлоатационните разходи, защото това е едно перо, което хората рядко смятат като правят инвестиционно решение. Това може да доведе до сериозна разлика в сметките накрая. И разбира се, доверете се на сигурен агент, брокер, посредник, който да бъде с вас през целия процес. Благодаря ви, наистина ценни съвети. Лора, обратно към теб. Благодарим ти, Емо, за тази информация. А сега, уважаеми зрители,